Здравейте! Вие сте с рождения ден на Манчо. Това е новият сексуред 10 в 1. Натурална пинсета. Премахва ги до основа. Окото ли? Ти свариш окото? Музикален уред. Време е за суши. Пица суши. Уролифен заострен. Май, аз знам за... Ай, насправих. Газоразширител. На здраве за този уред. И да се го ползва по предназначение, каквото и да е то, нали? Друго за какво е? Точка 18. Разширител. Всъщност това е уред за премахване на тампони. Вкарваш, завърташ. Когато се скъса конеца, какво правим? Останалите 99 приложения четете в нашата книжка, която е в този пакет. Само 99 страници с цветни илюстрации. Благодарим.